Фонтисът за загрявайте, защото ви чака цял албум. Цял албум, един гъст място албум. Митко! На здраве, Даши! Знам, че повечето тук сте митковци, аз също съм митко. И това момче е митко и тия са митковци също. На здраве на всички. Най-сто митко, да. Много лесно запомнят женци. И тъй като съм аз, съм оня мит, където вдига. Обявява тревога. Може би знаете. Thank you.
Аз заграх, искам още и направо мога страна на сцената. Ха-ха-ха!